Българският олимпийски комитет отбеляза Международния олимпийски ден и Деня на български олимпиец. В Национална спортна академия Васил Левски се проведоха демонстративни състезания по голф, катерене, плажен волейбол, ролери и традиционното посрещане на щафетата с символичния олимпийски огън. Събитието уважиха легенди като Мария Гроздева, Йорданка Благоева и Любомир Ганев, както и ректора на академията, доцент Пенчо Гешев. Олимпийските игри за вас са всичко. Виждаме много млади деца, момчета, момичета, които спортуваха днес. Това радва ли ви и мислите ли, че от тези малки хлопета могат да се появат вашите наследници? Естествено. Разбира се. Всеки се труди, всеки е с надеждата, че ще изкачи олимпийския връх и аз им го пожелавам от все сърце. Тук много сериозно се готвят и аз имам наблюдение, че има надежда. В началото на днешния ден имаше една мотивационна лекция, която целеше да запознае младите хора с ценностите на олимпийското движение. Смятате ли, че те отсъстват като че ли в сегашния елитен спорт? Или малко или много трябва да бъдат повече застъпени? Според мен всичко е наред. Не, всичко си е както трябва. Тоест на олимпийски игри не ви се струва, че всичко се прави в името на победата? Ами вие вчера ме питахте. Аз не съм наясно точно какво имате предвид. За мен всичко е черно и бяло. Няма сиво, не знам. Поне аз съм израсла в това време. Била съм, нали, и съм в такъв спорт, в който няма лъжа, няма измама. Там е кой каквото си направи, си го прави. Да, се мога да ви разбера точно. Сега не съм в час с останалите там игри, ако има такива. Как ви се струва пътя към Токио? Далеч ли е за вас лично като спортист? Олимпиадата са 3 години. Нищо не е далеч. Всичко бързо, времето толкова бързо минава, че ще дойде много бързо. Дано да се подготвиме добре, да сме живи и здрави, да има повече квоти, повече олимпийци, повече участници. Дано. Господин Ганев, започнахте с един плажен волейбол. Какви са наблюденията ви от практикуващите го? Първо, аз съм много радостен, че всички площадки са пълни, всички игрища спортуват хора. Това е много радостно, защото само чрез спорта младите хора се възпитават много по-лесно. Добиват самочувствие за това, че могат да справят с всичко. И колкото по-вече хора спортуват, толкова по-здрава нация. Виждам един голям ентусиазъм за днешния ден. Има ли надежда, че някой от тези млади хора може да стане професионален спортист? Дори само 0,1% да е шанса, ние сме длъжни да го направим това нещо. Защото, пак повтарям, нашата цел е да запалиме хората да спортуват, за да може чрез здрави хора, здрава нация, така са казали. Виждаме обаче националния отбор по волейбол леко така боледува в Световната лига. Регламента за пореден път беше променен в наш ущърб до някъде. Това ще повлия ли по някакъв начин на развитието на спорта тук, волейбола конкретно? Не, аз не би казал. Националния отбор тази година видяхте мъжки да се представи много добре. Победихме 4-те най-силни отбора в света в момента. Това са два олимпийски шампиона. 2012-та, който е олимпийският шампион от Лондон, Русия. След това олимпийският шампион от 2016-та в Рио, Бразилия. Полша, световният шампион и отбор на Сърбия, който печели Световната лига. Да, не можахме да се класираме на финалите, но това показва само, че нашия отбор има много резерви, които може да покаже. Имахме много кратко време за подготовка, нали, много полети. Формата за година Световната лига ще бъде такъв за следващите 7 години. България е там, тъй като не сме в първите 12 отбора по световната ранглиста. Нормално беше нашата позиция да е там, но аз не се преценявам. Сигурен съм, че в следващите 7 издания България ще бъде неизменен участник, независимо, че сме в групата на 4-те отбора, които всяко не трябва да се доказват. Тъй като ние имаме един прекрасен отбор, една прекрасна публика, доказали сме, че можем да организираме и домакински турнири и надявам се просто да си покажем и да стоим там, където не е място. Какво ни достига срещу по-малките държави? Защото виждаме олимпийски шампиони, световни шампиони, сякаш ги биеме, нали, с, айде да не кажем, с лекота, но можем да ги победим. И след това идват отбори, които уж трябва да са под нас като сила, но
но точно те ни се опъват. Вижте, в спорта няма слаб и силен състезател, слаб и силен отбор. Има начин, по който играеш. Естествено, че ако нашия отбор играе на 90-100% от възможности, може да би и най-добрите отбори. Когато някой път играта не се получава по ред причини, това няма как да стане. Така че го показахме, но пак повтарям, време пред тези момчета има. Тази година има европейско първенство, което е много важно. Всяко предно класиране трупа точки, което ни измества напред в генералното класиране на Световната федерация. Така че това е нашата цел. Винаги да сме в първите там 4 отбора в света.